Здравейте хора, потребители на YouTube, аз съм TheBestGamerBG и с мен е Deadpool маняка. Кажи едно здрасти. Кажи здрасти. Няма каже. Сега дигнах Silver 3, за което много се радвам. Сега ще играем едно в едно на Dust 2. Играем само лонга, чули? Аз така малко се спомням. Не бе, чакай. Кога ще играем само? Лонга, чакай да кикна ботовите. Бот, долна, опа. Бот, долна, кик. Те, кикнах ботовите. Хубаво начало за мене. Окей, ето ни. Започваме едно в едно. Няма да направя нищо. Той е с джиглито нашия. Какво? Кой стреля, бе? Ама ти си метнал това. Дикой. Окей. Сериозно? С помпата ще ми идваш. Баба с пласка, тя не пощава. Баба Сарка не пощава. Не съм около позиция. На место, да. Няма ще знаете. Много че е надървен, бе. Това така. Отига измисли. Обърга с гранатка. Ей, те са прави. Приятели, ще можем да съберем, да кажем, 3 лайка на този клип, защото не съм известен. Няма да можем. За 10 лайка. Омага! Какъв съм никъде? Не, също прозареждам, бе. Гледай го, бе. От някъде. От всякъде и никъде. От навсякъде. Не мога да кажа. Easy peasy lemon squeezy. Некадърно оръжие.
Смолов. Кът метнах смолка, мънах покрай тебе. И усещам, че стане яко. Не успях да избягам. Не, човек. Не! Лагна ме. Няма да е станете срата. Че ме оставя на 53 с гранатка. О! Защо бе? Умри бе, що не умираш бе? Пак ще те обърна. Казвам да беше пратен път числото. 96. Не стига си смолко, бе. Не, само смолко, само че знаеш. Смолки после убийство. Ай, сега ще покажа как се играе с Дигъл. А? Добре, че беше бомбата да види някаква светлинка, за да мога да тръгна инженер за този сетя. Аз зато и фърлям бомбата. Майка, защо не го снимах това? Ти не снимаш ли, бе? Забравих. Майка. Това беше пълна красота. Чакай, сега ще кажа на хората. Значи, мятам смог в тунела, и важда дига, той ми взе и аз човек и направи задно салто. Даже има смокна. Даже има смокна, но да, аз съм вързан. Де знаете, съм такава гачи мишката. Умри бе! На 36.
Що не стрелнах? Майко, тък ме защи ми набегала. Само човек да не стане както миналите ми компетитивки. Повеждам ги 14 на нещо се. Те една ме изравня, ме побеждават пак. Защо? Щях да те убия по много мизерен начин. Щях да те убия по много мизерен начин. Специално заради тебе. Ще има една изненадка. Сега ще видиш. Няма боже. Не бе! Мисля, че е време да приключваме, а? Не бе, защо извадих пистолета, бе? Бе, май... Що извадих пистолета, бе? Кой ще чука, бе? Да. Ай, пици. Аре, време е да приключваме тази игра. Че не ми хареса на къде отиват нещата. Аз сега само така залигая. Както казах, 3 харесания за този клип. Ето да за 5. Защо ми свършиха? И как не те ли флашнах, бе? Не. Как? Не го флашна. Аз сега така се легавя. Да, не знам колко се легавиш. О! Казах, че аз вече се стягам. На този не му е надървен колкото напреди. Колкото моя. Сега ще видиш последния рунда с какво ще ти играя. Не бе! Как не те убига, бе? А ти можеш ли още да запитам? Да, бе, снимам. Защото на стария канал само нещо го хейтиха. Оставяме на 56. Започваме. Последния рунд. Викаш решахте ми. Да. Всичко съм си взел. Не знам, що метнах тук смолка. Не, човек! Ти пък откъде ма знаеш, бе? Аре, почваме. Дали това ще е последния рунд за Денис? Сега ще видим. Ще следва продължение. Не бе. Не бе! Yes, бе! Почти ще да тъмбълна на колкото оставим. На 13. Добре, това беше всичко от този епизод. Надявам се хареса. Ако така харесате, го стече преди коментар и се абонирайте за моя канал, за да мислите всеки ден. Бъдете човек с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао! Кажете на едно. Аре.